MAC адресите, малко ще бъде внимание какво е това, IP адреси, интернет, пак IP адресите и долу вече как всъщност в кой сайтовете се насичат IP-ката, различните начини, cookie, Java, App и долу са proxy, където е технологията как ще се стрим IP-то, както и VPN-а. Каква е разликата също между proxy и между VPN? Общо взето, една интернет мрежа изглежда по следния начин. Един компютър, малък рутер, който обикновено също е домашен рутер, и след това нагоре вече е оборудването на доставчиците. Независимо колко случаи рутери имаме, значи към случаите се нареждат с компютрите на абонатите и вече нагоре рутерите служат за прехвърлянето на връзката към интернет. Независимо колко голяма е тази картинка и колко устройства имаме още наведени, може да обобщим за това общо за в случай, където тук са още компютри на още клиенти, рутера, който е оборудван на доставчика и прехвърля нашия вътрешен трафик към интернет. В вътрешната мрежа, това е мрежата, която е собственост на едно лице, в случай на доставчика, и той има контрол над нея, защото може и да няма контрол над цялото оборудване. Тоест, мрежата на доставчика реално е от тук до тази точка. В вътрешната мрежа компютрите се настройват и комуникират с доставчика между си чрез интернет, общо чрез два основни параметъра: MAC адреса и IP адрес. MAC адреса е номер на компютъра, уникален адрес. Уникален адрес, който се задава при самото производство на мрежови компонент. Безжична карта, LAN карта, рутерите и случаите, също си имат MAC адреси. Общо 48 бита, който е приятно да се представя в 16-битен бит по този начин. Това са технически параметри. Всеки един компютър, всяка една мрежова карта си има MAC адрес, който е вграден при самото и производство. Този адрес не може да се сменя хардуерно, не можем да го променим, но тъй като операционната система, т.е. Windows или Linux, комуникират така, че да го предадат нагоре по веригата към доставчика, това може да се промени като параметър. Тоест, въпреки че ние го имаме твърдо зададено производител на оборудването, ние може да си го сменяме. Сега ще го кажа. На компютър с този адрес и раздава следващите параметри. Това са всъщност преобразуването на имената му. Да кажа къде има Windows.